И да, какво става, хора? Аз съм Иван и се връщаме в трети епизод на Майнкрафт. Направих някои неща по къщата. Днес ще правим подземен етаж. Ей, тук мисля да го направим. Но това първо чакай да го махна. Така. Първо обаче ни трябва дърво. Окей. Пръчки просто ни трябват. И така. И правим едно, две. Тук е доста надолу под земята, но не се знае това. Там може и да ми е мината. И ще е перфектно. Но нямам факли. Което ме навежда на мисълта, че трябва да се намеря скоро айрон вече, защото не може без айрон. Тоест не, че не може, без факли не може. Къде се? Да, имаше лека пауза, но оставете, брат. Откъде се осветляват тези къщи? Ето един точ. Още. Брат, взимам един точовете. Смятайте. Нормално им взимам леглата. Аз точове взимам, брат. Поне. Поне не е нещо по-гадно. Взимам на това точа. Май, тук ли има такова? Поне тук е по-чиста водата. А то е някаква мътна, не знам каква е. Някаква странна. Да, някаква странна, някаква пустиня вода. Идеално, влизаме. Колко факела имам вече? 4 факела! Базикам се. Лопата имам ли? Имам. Yes, бе. 1, 2, 3. Мисля, че това не е хич високо, но поне ще работя с лопата, който... Не, тук има пясък. Тая игра се базика с мене. Тая игра верно се базика с мене и това ще го признавам. Поне да има нещо тук долу. Да не е просто нещо пусто. Тук какво ще има? Идеално. Поне не проблива долу под земята, защото... Тук под къщата ми, брат. Е така се прави. Тук не съм готов. Хоп. Е така. И само спира стечката. Ето. Мисля, че е там доста хубава. За сега ще е толкова голяма. Но после ще оголемяваме. Какво ли не? Това може и чествам да си го направя. Не знам. Но... Сега взимам стълбите. Както винаги 4 стълби ми иска. Да, тук мога да взема едно такова и да го сложа там. Ама това си имам тук такова. Ето, идеално. Хоп, и ще затварям от тук. Идеално. Идеално. Това става перфектно, но са минали само 4 минути от клипа. Така че там ще направим 6 рунда. Така, взимаме това, правиме. Нека за сега са... Така, 4. Мисля, че за сега това е достатъчно. Оп. Идеално стана за стига. Но са минали много малко
малко време, защото толкова бързо. Но... може и да искам... ако ще отсечу дърво. Айде. Хубаво, вече са пораснали даже две. Готово. Така вече има и такива дърва. Ще речем фермичка, която сега ще си нахраня тези малки гънярчета. Но първоначално. Огромно. Това прасе още стои там. Не мога да повярвам. Ето, вече имате повече място. Не виждате ли бе? Ето. Някой забелязава. Така, това. Айде, чао. Вече имам 5 кравички. Супер свежа ферма стана. Прасета му виждам. Охо, май вече имам 2 прасета. Всичките прасета на мезета. Това прасчо. Айде бе. Ей така. Дай да брат. Катникъв. Това прасе идва ли? Идва, окей. Вече имам 2 прасета. Не мога да повярвам. Човек да не повярва. Ще си имам детето. Не мога да повярвам. Така. Вече има малко прашчо. И всичко се развива добре в тази ферма. Но... трябва на килимче тук така да взема. Да сложа тук така. Да сложа на прасенцата. Готови са. Мале тук колко много саплинги паднаха, които сега естествено ще засадя. А сами засадител е. Даде ми едно точно върху главата. И аз вече имам прекалено много саплинги. Чакай малко и нормални саплинги да сложим, защото... само овчици нямам и кокошки, иначе... така. И да, хора... какво да правим сега? Да знаете, че имаше огромна пауза. Ако нещо съм такова сгрешил или нещо такова, кажете ми, защото... така. Нека да лягаме да спиме. И да. Сега в момента съм на терасата ни, т.е. вкъщи. И ще строя. Така. Така. Може тук това. Не знам аз какво да правя сега в момента, но мисля да си направим нещо като склад. От писте зомбита. Гадняри.
аз няма да мога да ги убия. Да му се нема. Не, не. Да ти им се нема и тъпите зомбита. Така няма как да ме настигнат. Не са толкова бавни, че... Са представете ли си да видим пирамида? Тия ганярчета още ли ме гонят? Прекалено далече им избегах. Дали само се загубиха? Накъде бях? Май на тук. О-о. Аха, видях. Ена там сме. Чакай да си. Хапна хубавата. Мина. Още не съм оборудван да влизам там. Не мога да си я направя така. Алелуя! Тантаран, тантаран. Добре, немайте ганярчета. Сега ако ми се покаже това, значи за нищо не съм бегал. Хубаво, че ги няма. Тук какво става с тези прасета? Айде вече имам 4 прасета. Мау! Как правят гравите? Мау! Мисля това да го днешния епизод, защото вече направих за един ден 3 епизода, което не е хич малко. Но мога да си подобрявам къщата с някакви неща сега. И така просто правя. И почвам. Слабове. Врата няма, не трябва такова. Всичко, което мога просто и да. Така. Мога, примерно е тук това, да си го увелича така. Мога да направя така. О, така е сумата яко. И мога да сложа примерно... Не знам какво да подобрявам. И такова мога да сложа. Идеално. И мисля това да е днешния епизод. Довиждане, до нови срещи. Чао!